кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Вчера вечерта пожарът, бушуваш вече пети ден в Гърция, достигна около 100 метра от българската граница. Това мобилизира екипите на районните служби по пожарна безопасност, горските служители и военните сили в България и те бързо успяха да го овладеят. Помогна и дъждът, който заваля вечерта. Днес в района на българо-гръцката граница пристигна служебният министър Калин Стоянов. Той бе запознат с ситуацията в планината от представители на институциите, които и вчера и днес са били на терен там. Министър Стоянов определи ситуацията като спокойна, но в същото време и динамична, защото е възможно да има възпламеняване и огънят отново да тръгне към българска територия. Няма абсолютно никакъв напредък на огъня към българска територия. Това обаче не бива по никакъв начин да ни успокоява, затова и всички тези хора са тук, както и екипите, които са и в момента разположени. Има множество сили и средства, имаме готовност, ако евентуално по някакъв начин има възпламеняване или огъня тръгне отново към нас, ние да противодействаме. Искам да благодаря на всички тези хора, които са зад мен, за организацията, която са създали. Те също виждат, че всички работят в изключително добра комуникация. Има достатъчно сили на пожарната, на горските стопанства, колегите от Министерството на отбраната, така че считам, че мерките сме ги взели. Сега разбирам, че тук също има и достатъчно хидранти в селото, откъдето ако необходимо пожарните автомобили ще зареждат. Просеката, която са направили колегите от горското стопанство, също убеждава, че тя е изключително така широка и според тях трудно може да премине огъня оттам. Според министърът, Гърция не успява да се справи с пожара вече седмица, заради това, че той е във високите части и се използва за гасенето му само летателна техника. Преди мисля, че 2 или 3 дни в началото на седмицата по моя инициатива проведох видеоконферентен разговор с министъра от гръцка страна. Там министерството, което отговаря за пожарогасенето, мисля, че беше на климатичните промени и нещо друго наименованието. Аз лично му предложих, ако имат нужда от нашата помощ, независимо каква, включително хеликоптерите нашите, включително техниката, която може да мине и по суша, както и състав, да посрещаме огъня, докато е реално на тяхна територия. Той ме увери човека, че за момента според него ще се справят, работят предимно с летателна техника и все пак ни благодари за изразената готовност. За пореден път ще го кажа, че с колкото и хеликоптера да работиш, няма как да загасиш пожара. Това ще го кажат колегите специалисти тук, които са зад мен. Идеята и предназначението на тези хеликоптери е да сваля огъня ниско долу, т.е. да не му дава възможност да се развива така нареченото върхово горене. След като огъня вече е долу, то оттам нататък вече само единствено хората, които са на терен, могат да го погасят. Така че само с хеликоптери няма да стане. Ние имаме готовност с много техника и с много физическа сила, но на първо място, както всички трябва да знаем, това е безопасността на хората и никой от тук зад мен няма да допусне там, където евентуално има минни полета, да има човешки крак. Има постоянна координация с гръцките власти през оперативните центрове, както по отношение на въздухоплавателните средства, така и по отношение на това, което се случва по сухопътната ни граница, каза още служебният министър. Надеждата на всички е дъждът да продължи поне още известно време, което значително ще помогне в тази ситуация. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.